Камал. История на надежда. Роден съм в Близкия изток, в семейство на мюсюлмани сунити. Бяхме 14 деца. Най-доброто нещо в моя дом беше учението, което ми предадоха майка ми и баща ми още като дете. Например, Коранът ни учеше: който върши малко или голямо, грях или добро, ще види плодовете на това в живота си. И така, от детството си знаехме, че делата, които вършим за Аллах, ни осигуряват място в рая. Започнах да разбирам какво е всъщност исляма и обикнах Аллах както никога преди това. И твърдо вярвах, че животът ми има една цел – да ислямизирам света, особено християните и евреите. Сега имах Корана в живота си и можех да променя света. Това беше мисията ми. Най-великото нещо, което можеш да направиш като мюсюлманин, е да обърнеш християни и евреи към исляма. Буквално да ги ислямизираш. Това беше желанието в сърцето ми. Всеки път, когато успявах да накарам някой християнин или евреин да стане мюсюлманин, този ден беше празник. Имах една малка кола с подвижен покрив. Пътувах от едно място за друго и катастрофирах. Колана се скъса, изхвърчах през покрива. Изскочих от колата и паднах в локва от кал на врата си. Счупих си врата на 2 места. И извиках: Аллах, къде си? Нищо не се случи в онзи ден. От една кола излезе един господин и ми каза дословно: братята ми преследват другата кола, която причини катастрофата. Обадих се за линейка, те пътуват насам, аз съм тук, ще остана с теб и всичко ще е наред. Този мъж продължи да ме уверява, че всичко ще е наред. И когато погледнах лицето му, на него имаше такава усмивка, спокойна усмивка на лицето му, и си помислих, за какво се усмихва. Ядосах се, защото продължаваше да се усмихва. Той коленичи, свали си ризата, изтри калта от лицето ми и ме уверяваше: всичко ще е наред, ние ще се погрижим за теб. Повтаряше ми го. Линейката дойде и ме отведе в болницата. Хирургът-ортопед вече ме чакаше. Хирургът направи почти същото, прочете медицинския доклад и каза: ти нямаш застраховка, нямаш това и онова, но въпреки всичко ще се погрижим за теб и всичко ще е наред. И когато каза това, погледнах лицето му и видях същата тази спокойна усмивка, която имаше и другия човек. Помислих си: демонът сигурно ме намери. Тези хора вероятно знаят кой съм, защото ми се подиграват с усмивките си. Бях истински уплашен. 2 дни по-късно се събуждам в болницата. Третият човек, доктор, завеждащ отделение по физиотерапия, каза съвсем същото нещо. Каза дословно: ще се погрижим за теб и всичко ще бъде наред. Когато го погледнах в лицето, същата усмивка беше там. И знаех, че е въпрос на време преди врагът да ме разкрие. Аз съм свършен. В деня, в който първият човек, този, който ме срещна на улицата, дойде да ме види, вторият, който ме посрещна в спешното отделение, и третият доктор бяха там и разговаряха и спореха кой и на кого пръв е казал за мен. Същия ден те започнаха да се прегръщат и да казват един на друг: обичам те. В ума и в сърцето си казвах: о, не, те са християни. Те не само са християни, но от онези, които се прегръщат, докосват и чувстват. Техните действия, дори преди да заговорят за християнството, ми подсказваха, че са християни. Поради начина, по който си казваха: обичам те, благославям те. Беше очевидно, че животът им съответстваше на начина, по който се отнасяха и говореха. Казаха ми: Камал, сметката е толкова голяма, че не можем да те оставим повече в болницата. Ще трябва да те заведем у дома, за да се грижим за теб. Сега пък се скараха кой да ме вземе у дома си. Единият от тях спечели, защото съпругата му беше главна медицинска сестра.
Заведоха ме от тях и ме сложиха в най-хубавата стая в къщата. Когато пристигнах, 3 деца изтичаха при мен, скочиха на леглото и започнаха да ми викат: Чичо Камал, Чичо Камал. В гнева си им казах: не ми викайте Чичо Камал, аз не съм ваш Чичо. Тези малки деца си сложиха ръчичките върху мен и започнаха да се молят с молитвата на Исус. Бях научен да се боря с всичко в живота, да преборя всеки гигант. Но тези любящи ръчички, докосващи ръката ми, ступиха сърцето ми. Започнаха да се молят на Исус. Аз си помислих, ако тези хора знаеха с какво се занимавам, ако знаеха кой съм, но не знаеха. Затова вътре в мен имаше война. Мъжете идваха веднъж седмично, хващаха се в кръг около мен, слагаха ме в средата и се молеха Бог да ме изцели, да ме благослови, да усияе с лицето си над мен. Правеха това в името на Исус. Гневът ми гореше. Започнах да разбирам, че тези хора са любящи хора. Никога не ми казаха: Камал, ти си мюсюлманин и няма да отидеш в небето. Ти си мюсюлманин и заслужаваш да отидеш в ада. Ти си мюсюлманин и трябва да бъдеш убит за вярата си. Или главата ти трябва да бъде отрязана. Те ми показаха пример. Станаха живото слово, което ходеше пред мен. Така се отнасяха и ми показваха сърцата си. Започнах да разбирам, че това не бяха лоши хора, за каквито ги мислех. Защото още като дете ходех и чуках на вратите на християни: вие не сте добре дошли, махайте се от нашия град, ще дойдем да ви хванем. А сега виждах, че тези хора са овце, готови да бъдат заклани. Те нямат никаква представа какво ще им се случи. И изведнъж виждам как раздават сърцата си. Слагаха една кошница по средата всяка седмица и всеки слагаше пари и плащаха разходите изцяло. Опростиха ми разходите. Помислих си, що за хора биха ми простили разходите, без изобщо да ме познават. Един ден докторът в дома, на когото бях отседнал, ми каза: Камал, ти си свободен да си отидеш вкъщи, можеш да си ходиш. Сега не забравяйте, че аз все още бях с шини на врата, на ръката и краката. Той каза: вече можеш да се движиш. Ние ще бъдем до теб, докато се изправиш на крака. Искаме да се уверим, че всичко е наред. Те не ме уверяваха само с думи. Погрижиха се да има кой да се грижи за мен. Отидох си в малката къща, в която живеех, и първото нещо, което направих като добро мюсюлманско момче, беше да падна на колене, да вдигна ръце и да извикам: Аллах! Господ мой и царю мой, защо позволи да ми се случи такова нещо? Аллах, аз те обичах с цялата си същност. Много пъти едва не съм умирал за теб. Аллах, тези хора имат взаимоотношения със своя Бог. Аз също искам да имам взаимоотношения с теб. Искам да чуя да ми казваш, че ме обичаш. Искам да те познавам. Ако си реален, говори ми. Аллах, искам да те познавам. В онзи ден нищо не се случи. Имайте предвид, че тези мъже и жени се молеха за изцеление и получаваха изцеление. Молеха се за пробив и получаваха пробив. Молеха се и питаха и ги чувах да казват: чух Бог да ми казва това и това. Казах си: аз искам такива взаимоотношения. Ако това е реално и аз искам да го имам, аз съм се покланял на Аллах през всичките дни от живота си и го заслужавам. И когато не чух гласа на Бога, гласа на Аллах в онзи ден, започнах да разбирам, че всичко, което бях вършил в живота си, е наистина безсмислено. И че цялото това воюване е изфабрикувано в главата ми. Това е, което исках да правя. Бях обучаван в детството си да следвам този път и не знаех нищо по-добро. Това бе единственият път, по който щях да вървя. Стигнах до там, че си мислех, че никога вече нямаше да ходя и да се движа като нормален човек поради жестоката катастрофа.
Тогава исках да взема един от най-добрите си пистолети, да го опра на точното място и да приключа, тъй като бях объркан и вече не знаех кое е истина. Дали гигантът ислям е истината или това християнство е истината. Аз виждах тези християни да казват истината. От друга страна бях научил всичко за исляма. Ислямът казва това и това, но не съм виждал никакъв плод от него. Тези хора ми казваха за плода, който виждат, но аз самият не го разбирах. За мен вече нямаше нищо осезаемо. В този момент, когато бях отишъл да взема пистолета, чух глас. Гласът беше толкова силен и реален и убеждаващ. Беше по-дълбок и по-добър от гласа на баща ми. Този мой баща и майка ми, които ме познаваха от детството ми, познавах този глас дори и в дълбините на самия Камал. Той ми каза: Камал, Камал. В мига, в който го чух, паднах на колене, издигнах ръцете си към небесата и извиках от дълбините на душата си: Боже, на отец Аврам, ако си реален, говори ми. Боже, на отец Аврам, ако си реален, искам да те познавам. Това беше всичко, което имах да кажа. Беше тази малка покана, на която Богът на отец Авраам се отзова и влезе в стаята, и тя се изпълни със славата му. Аз казах: Кой си ти, Господи? Той ми каза: Аз съм, който съм. Казах: Какво означава това, Господи мой? Каза ми: Аз съм Алфа, аз съм Омега, аз съм началото, аз съм краят, аз съм всичко, което е между тях. Познавам те още преди да сътворя земята. Обичах те още преди да те оформя в утробата на майка ти. Ела, стани. Ти си мой войн. Ти не си техният войн. И когато застанах пред него в онзи ден, тялото ми бе изцелено отгоре до долу. Казах: Господи, Господи, аз ще живея и ще умра за Теб. А той каза: Жетвата е изобилна, но работниците са малко. Бъди мой посланник. Започнах да подскачам. Аз съм посланник на Бога. Аз съм посланник на Бога. Животът ми се промени. На всяко място, където отидех, всичко около мен бе свързано с живия Бог. Богът, който възкръсна и не е мъртъв. Богът, който ми се яви, докосна ме и промени живота ми. Аз пораснах и стигнах до духовна зрялост. Започнах да разбирам, че нямаше нужда да върша дела за моето спасение. Не трябваше да спечеля спасението си. Спасението ти се дава. Не можеш да го заслужиш. То се дава безплатно от небесния трон, защото такава е Божията любов към Неговите деца. От друга страна, когато бях мюсюлманин, ни учиха, че сме слуги, че сме роби. С други думи, исляма е робство. А когато станах християнин, беше свобода. И тази свобода беше толкова силна, че не мога да изложа етикет или цена. Сега чувствах, сякаш мога да бъда всичко, което искам и да успявам. Няма стени, нито бариери. Границата е небето. И най-хубавото беше, че мога да отида при Бога, да пристъпя до небесния му трон и да общувам с самия Бог. И Словото му оживя за мен. Когато имах въпроси, отварях Библията и където и да я отварях, той отговаряше на въпроса ми чрез някоя случка. И знаех, че Библията е реална. Тя е жива вчера, днес, утре и завинаги. Започнах да разбирам какво представлява християнството. То е да обичаш. В Матей 5 и Лука 6 глави се казва: Обичайте неприятелите си и молете се за тия, които ви гонят. Божието Слово още казва: Ако людите ми, които се наричат с моето име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми и се върнат от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето
Ще простя греха им и ще изцеля земята им. Много пъти, когато застана пред Бога, издигам семейството си пред лицето Му. Както Ти ме доведе в светлината, така доведи и тях в светлината. В 2 Петрово послание Словото казва, че врагът, Богът на този свят ги е заслепил и не могат да виждат, освен ако Евангелието на Исус Христос не ги освети. Моля се за семейството ми отново и отново, истинският Бог на небето и земята да отвори очите им, да отвори вътрешните им очи и вътрешните уши, както Исус каза: който има уши да слуша, нека слуша. Какво имаше предвид? Хора с уши или с уши на сърцето? Ушите на духовния човек. Моля се Бог да отвори очите на разума им, да отвори ушите на разума им, да имат сънища и видения, докато спят, Бог да им говори. Моля се Бог да доведе ангели по пътя им, хора по пътя им, които да им говорят това, което е добро, чисто и любезно, да ги доведе до истината си. Моля се много пъти Богът на небето и земята да дойде и да ги срещне точно както срещна и мен. Моля се Бог да изпрати мъже и жени да им говорят както правим днес. И наистина, желанието на сърцето ми е да не отидат в ада. Ще попитате, как е възможно човек като теб, от убиец и боец, да стане такъв като теб? Само истинската среща с Бога може да те промени отвътре навън. И тази среща е с Исус Христос. Когато Той ти се яви, когато го почувстваш и го докоснеш и го видиш, не можеш да останеш същия. Защо? Защото Той е Господ.